Към София и центъра на София. Сега всички посетители на столицата, а и хората, които живеят тук, знаят за една традиция около Народния театър. Всяка неделя се извиват кръшни хора. Това е една традиция, която е имала и своите противоречия. Но ще има ли такива днес, ще ни каже Юлиан Стоянов. В очакване сме да разберем, разбира се, и дали той ще се включи също на хорото. Юли, добро утро и честит празник отново. Добро утро, Марина. Честит празник. Ще се включа малко по-късно на хорото. Тази сутрин се включваме не от Народния театър, а от църквата Света Неделя, неделното хоро от Света Неделя. Разбира се, имаше противоречие около това събитие, но тук при мен е организатора на събитието Цветомир Христов. Добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник на всички българи. Да сте живи, здрави, все така ентусиазирани и да пазиме българските традиции. Кажете, какъв отговор ще дадете на тези хора, които казват, че в центъра на София нямало място за шумна музика и за хора? Ами, това са различни виждания. Ние спазваме наредбата за обществения ред, както и наредба 6 на Министерство на здравеопазването. Провеждаме едно културно-масово мероприятие, което съответства на всичките законови норми и изисквания, така че аз не смятам, че по някакъв начин пречиме, даже обогатяваме малко културата, като създаваме предпоставки на хора, които нямат възможност да танцуват в танцови клубове, да танцуват безплатно при нас. Кажете за вас в днешния ден, какво е патриотизма? Отвъд народните носи, отвъд венето на знамена и хората? Ами, за мен е най-малкото веренето на знамена и хората са патриотизъм. Патриотизъм е да обичаме родината си, патриотизъм е да всичко, което правиме в ежедневния си живот, то да е насочено къмто нашата родина, къмто условията за живот, къмто удобствата на хората, къмто всичко, а не да се кланяме на чужди интереси. А това, което също ми прави впечатление на мен е, че вече много хора, които въобще просто са случайни минувачи, те се присъединяват към хорото. Разкажете ми, вие се събирате всяка неделя. Кой е момента, който най-много ви стопли сърцето до сега? Ами, най-много ми стопли сърцето на 4 февруари. Ние имахме едно благотворително мероприятие. Цялата група от Варна с два автомобила изненадващо се включиха към нас, което е голям жест. Както имахме гости от Благоевград тогава. Уникално беше. Това е една общобългарска подкрепа за нашето мероприятие. Добре, много ви благодаря за това интервю. Виждаме, че тук продължава неделното хоро. То те първа започва всъщност в 11 часа официалния час за началото на хорото, но те започнаха, така че който му се играе хоро в центъра на София да заповяда. До 14 часа.